Здравейте отново с въпросите ви от нашата електронна поща. Радостин Георгиев изпратил няколко въпроса, свързани с това, че преименуването на Racing Point в Aston Martin, участието на Тото Волф в този отбор, превръща ли го в крайна сметка в бел отбор на екипа от Штутгарт, а пък Мерцедес се оттегля от Формула Е и настъпва ли в крайна сметка и края на този шампионат, изобщо какво развитие можем да очакваме от страна на компанията и в тази посока. Значи, това, което може би трябва да кажем на първо място е, че участието на Тото Волф в Астън Мартин наистина създава една допълнителна връзка, макар тя да не е официална, между този отбор и Мерцедес. И при всички обстоятелства си мисля, че Астън Мартин е отбор, който вече е най-близо до Мерцедес. Дори ако щете самото ангажиране на Алекс Албън от Уилямс за следващата година, говори за една малко по-различна политика от страна на Уилямс към Мерцедес, които бяха реално най-близкият партньор до екипа от Гров в последните години. От друга страна, Макларен категорично ще върви по своя път, да, отново в много по-близки отношения с Мерцедес, но най-тесен ще е контакта между Астън Мартин и Мерцедес. Впрочем и между Racing Point и Мерцедес и мисля, че имаше по-силни връзки, отколкото между Уилямс, да речем, и Макларен по-скоро от тази година в сравнение с това, което беше. Така че да, отговора на първия въпрос е, че връзките между Астън Мартин и Мерцедес ще стават все по-силни и не само заради участието на Тото Волф. Дори чисто технически, примерно Уилямс все още имат собствена скоростна кутия. Чак от до година ще използват скоростна кутия на Мерцедес. Сега тези неща не знам до каква степен могат да влияят върху развитието на самите състезания, по-скоро в политически план, при евентуалните гласувания. Астън Мартин, нали, реално Строу винаги ще застане на страната на Волф. Така че това е крайният ефект от тези така стоплени взаимоотношения между двата отбора. Що се отнася до напускането на Формула Е от страна на Мерцедес, но не само на Мерцедес, Формула Е беше напусната и от BMW и от Audi. Трябва да отбележим това, че просто те не са доволни от доста неща в този шампионат. Говоря за компаниите, от управлението на шампионата, от това, което Тото Волф абсолютно не може да приеме, примерно Формула 1, обърната стартова решетка, някакви такива хаотични действия, които има в Формула Е, примерно при оформянето на квалификационните групи, или тези, които са с най-предни места в шампионата, са в най-неизгодната позиция, разбъркани елементи и така натам, тълкуване на правилата. От друга страна, Формула Е не успя наистина през годините да добие тази популярност, която всички смятаха, че ще има. Независимо, че всички компании автомобилни са насочили усилия към електроавтомобили, към развитие на тези технологии, просто самото първенство не може да генерира очаквания интерес и естествено големи компании, които освен това трябва да платят огромни пари за развитието в Формула Е, предпочетоха да се откажат. Още повече, както примерно BMW обясниха, ние няма какво повече да вземем, какво да научим от технологията във Формула Е. Тоест, примерно, работата на инверторите, която е страшно важна. Те вече са толкова наясно с всичко, което става в болидите в Формула Е през последните година, година и половина, че те първа тази техника няма кой знае колко много да се развие. Те не искат да плащат огромните пари за участие в тези състезания, без да могат да развиват още и още, защото и там се говори за бюджетни ограничения. И Мерцедес специално пък решиха, че ще е по-добре да затворят всички програми, свързани с изтичането на огромни средства към спорта, и да ги насочат по-скоро към самото си серийно производство. Знаете, че в борда винаги е имало две групи така противостоящи
мнения за това, дали тя да се участва по-активно в спорта или не толкова активно, да се инвестира в други форми на връзка с потребителите. И така, че това е едно компромисно решение. Малко повече внимание към Формула 1, защото не можем да кажем вече и ресурси, тъй като бюджетният таван малко или повече ограничава нещата. Насочване към други технологии. Аз мисля, че пак в списанието писахме преди известно време за това как Тото Волф реално изгражда една съвсем различна структура вътре в Brixworth с хора, които са работили по задвижващи системи по автомобилите в Формула 1, които сега ще започнат да се занимават с програма за създаване на космическо пътуване, туристически пътувания в космоса, нещо, което също става много модерно, така че те ще намерят място за тези хора, които тя да освободят заради бюджетния таван, примерно при изграждането на болидите във Формула 1. По същия начин потенциал от Формула ще бъде насочен на там и може би ефектът, ако щете и чисто финансово, ще бъде много по-добър за тях, защото хора като Ричард Брансън или Мъск, те не правят всичките те програми с някакви единствено и само алтруистични цели замечтани в звездите. Така че това е също част от всички тези програми и ще ми бъде на мен много интересно как точно ще се развие в бъдеще изобщо цялата автомобилна индустрия, защото и електрификацията, особено компании като Mercedes и BMW, са наясно, че няма да бъде абсолютното решение на всички въпроси, свързани с мобилността. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.